вечер. Здравей, вечер, добре дошъл. Здравей. Така, уважаеми зрители, при мен тази вечер е бизнесмен и модел Георги Петков. Георги Петров. Георги Петров. Ага, окей. Така, днес ще бъде едно доста сериозно така интервю, но първият ми въпрос е така, кога изгуби действеността си? Моля? Действеността? Не мисля, че трябва да отговарям на този въпрос. Няма ли така да се жениш? Виждам, че си така в напреднала възраст. За момента нямам такива планове, тъй като съм доста заед с бизнеса. Отделям повече внимание на професионалните си ангажименти, но ако е писано в бъдеще, това ще стане. Добре, а защо така си се облякал като за погребение и така общо взето, за какво са тези очила? Просто този стил ми харесва. Добре, а очилата? Имам астигматизъм. Абе, се разкаря една ти очила, човек. Ето така. Добре, виждам, че си доста активен в Фейсбук. Така постваш любовни статуси. Защо любовни? Какво е това копирайт? Георги Петров като цяло. Да не опитваш се да впечатлиш някой, момичетите или какво? Окей, хубаво. Така, виждам, че си доста активен и в така благотворителността. Така, виждам, че се занимаваш активно. Как е? Тъй като и аз също се занимавам. Така ли? С какво? Ами, инвестирам в доктори без дипломи. Инвестираш в доктори, които практикуват без диплома? Няма значение, няма значение. Така, освен на трите вида прическа на брадата, какво е следващото нещо, което... Ти си мислиш, че само трите вида прическа са единственото нещо в кариерата? Добре, следващия въпрос. Така, виждам, че така наскоро видях твои голи снимки в интернет. Как ще ги... Голи снимки? Да, как ще ги коментираш? Няма такова нещо. Сигурен ли си? Сигурен Сигурен си, защото вчера ги видях, мога и да ти ги покажа. Кажи? Не, това е просто Не е това, разбираш ли? Как така ще имаш голи снимки? Не е реално! Просто трябва наказание за такива като тебе, разбираш ли? Айде, кажи ме. Кажи ме, Ако искаш. ще надяскаш. Какво правиш, бе? Добре, виж, извинявай, просто някога избухваме така от време на време, но... И още едно хубаво дело свършено.